Дупничани излязоха на протест заради безводие. Промишлената зона на града от 2 месеца е без снабдяване с вода. В района има както обекти на фирми, автокъщи, заведения и така нататък. Така и над 50 къщи, които живеят хора. Тази част от града се снабдява с промишлена вода от напоителни системи по сключен договор. След среща с кмета и ангажимент от негова страна, проблемът да бъде решен буквално за час, пуснали водата, след която я спрели и даже кранът бил заварен. Междувременно опасенията са, че и при пожар може да стане истинско бедствие, тъй като и пожарните хидратанти в промишлената зона са свързани към промишлената вода. От напоителни системи обясниха, че спазват графика, подаден от МОСАВЕ, като отговор кога ще има вода, няма към момента. Язовир Дяково е само на 36% от пълния си обем.